ранния следобед на мразовития 16 януари 1878 година, един 25 годишен смелчага, начело на 150 руски драгуни, нахлува в Пловдив. 6000 войници на Сюлейман Паша са смаяни. Смелчагата се нарича Александър. Капитан Александър Петрович Бураго. Това име е доста позабравено в нашата история за сметка на други. Битката за Пловдив е последната голяма битка в руско-турската война. След падането на града под тепетата, пътя към Цариград е отворен, а това означава, че и мирът е близо. Но превземането на Пловдив не било лесна работа. За разлика от София, това било добре укрепен град под командването на един от най-добрите турски военни лидери – Сюлейман Паша. Генерал Гурко имал 2 пъти повече войска от турците, но нямало време за обсада, като при Плевен. Той щял да чака, но турците се канели да запалят Пловдив в отстъплението си. Тогава на разузнаване бил изпратен капитан Бураго. Той минал с войниците си Марица, видял, че паленето на къщи вече е започнало и докладвал на генерала. «Какво ще наредите да предприема?» попитал после. «Ами вземете Пловдив», му казал Гурко почти на шега. Тогава Бураго, мокър и изморен, бързо обърнал драгуните си и нахлул в Пловдив. Турците не очаквали това. С тази безумна храброст на младия капитан е спасен град Пловдив. Денят на щурма е 16 януари.